Добро утро, Сладори. Днеска е понеделник и както усещате, ще трябва да се ходи на доскало. Да, станах преди малко. Да. Маля, как си го обичам екипите. Ей, това вече е екип. Ей, това вече е екип. Да се... Да. Свързвам се чак след не знам че колко време. И влога продължава. Виж как вика педалчето. Кришко, остана ли бе? Аз не искам. Дебелчета, зумна, да брат, да знаеш. Не. Две глави, половин мозък. Че май ще изгориш, в този стил съм по-добър от мене, щом не ме разбира. Добро утро, Сладурчета. Ставам сега. По някаква случайност ставам толкова рано. За втори път. С джуджето. Шит. Одея минаха една бабка и една детка. Не знам вече, бяха пенсионна възраст, нали? Гаранция са пенсионна възраст. Ех, майка му да е хубаво е, когато човек види такива връзки, които още се поддържат. Стари само излизат вънка. Любовта на пенсиите най-сната. Освен се хване една пенсия, а? Добре, след това бе. Това е шегата на страна. Обичайте са маняци, че когато станете пенсии и вие да излизате като тях. Да. Виждате, сещате се израз в другите държави. Хората започват живота си 18, тук в България свършва. Че се точно това. Аз се обомнях и ще похапна нещо. Да. Пак сме добре. Доброто сме добре. И както можете да разберете, аз ставам сега. Пак сме добре. След това за какво те наричам джудже? Йош. Аз съм нисък, дема. Не съм се включил от няколко дена, и сега пак ходим към канала. Така малко на светло да те видят хората. Да. Ще пием на кучета. Тъпата бира ми се разгазира, брат. Не си бежа. То откъде капа? Айде сега пешачката. Ще пием в Баира, брат. Отиваме да пием. Ще пием водка и вода. Нали, момчета? Оп, да. Та, Сладори, както виждате, обработвам клипа. И между другото, изобщо не е лесна работа. Та... Ако ви е харесал клипа, моля да го харесате, да се абонирате за канала и да ме съпортнете по някакъв начин, защото това изисква и време, и усилия, както и общо взето това. Пари не ми изисква. Ма ми губи яко от времето. Аз го правя за вас. Така че, споделяйте клипа. Да, в общи линии, сега като се пребера, да я бая кажа, сега като се пребера ще се подготвя за фитнес, ще се наема хубаво. И към 4,5-5 ще отида на фитнес. С Тимчо. Ачо! Ама ти откъде се прибира с цяла? Ти ко правиш, бе? За? Ай се прибирам в новата каштурка. В момента, в който влезна, и аз влезнах. Влиза в кенефа. Bună video cu așa. Talk dirty to me. Talk dirty to me.
jazzy on them. You know the words in my songs. No habla English. Our conversations ain't long, but you know what is. I know what that girl them want. London to Taiwan. С часом, прибираме се. Направихме си тренировката. Добро утро, Славдори. В същото време, днеска е четвъртък и е 12:50. 11:50. 2:30 ще тръгваме към Кърджали. И да, общо взето. С господин Какан към Кърджали. Утре има матури. Пожелавам му само шестици. Живи и здрави. Hello, darkness, my old friend. Тичай. И не се заблуждай от времето. Часа е 5:38. Аз съм предасклоп. Мразя да вървя. Особено когато съм сакат. Трябваше да легна по-тъмно. Оги, за какво си паркирал малко така, бе? Това прави си? Ади. Господин Тимур, колко оценявате видеото от 1 до 10? 2. 10. Cozinhando zlato, cozinhando violotto, cozinhando život do šošo.